Отидахме в София, бихме 3-0. Никой не очакваше, че ние ще отидем насред Сиконко и ще бием Левски 3-0. През 2015 е било само сън, със сигурност. Един състезател трябва да тренира на 100%. Не да се спестява на тренировка, а да дава максимум от себе си, за да може да получи това, което иска и на матч. Прибирахме ли се вкъщи, волейбола беше до входа на залата. Здравейте и добре дошли в нов епизод на Легендата Марица. Днес наш гост е една от най-емблематичните състезателки на клуба и капитанът, който изведе Марица до първата шампионска титла в историята – Ани Радичева. Здравей, Ани! Много се радвам, че си тук, в нашото студио в зала Строител. Първо, как се чувстваш тук, където Марица се завърна след толкова време? Чувствата са ми доста смесени, защото аз за първи път стъпвам след като е ремонтирана и е наистина много хубава. Много неща са променени от моето време. Чувствата са и смесени, защото съм била тук, когато е било много студено, когато не изгониха за първи път от залата. И сега, като виждам, че Марица вече си има собствен дом, съм много щастлива. И се надявам момичетата да оценяват това, което ръководството прави за тях. Разкажи ни, кога волейболът влезе в живота ти и кога разбра, че това няма да е просто забавление, а спорт, около който ще се върти голяма част от ежедневието ти? За първи път започнах да се занимавам с волейбол в 4-ти клас при госпожа Цеца Тенева. Много исках преди това да тренирам баскетбол. Моя баща дойде тук в зала Строител. Тогава имаше отбор на Марица Пловдив, но нямаше подрастваща школа. И един ден в училище дойде госпожа Цеца Тенева и попита дали има желаещи да тренират. И аз проявих желание и така се записах още в 4-ти клас. И докато се роди сина ми, след това пак се върнах и след това вече приключих окончателно преди появата на дъщеря ми. Да, имало ли някой в семейството ти, който се е занимавал с спорт или ти си първата, която поема по това приключение? Не, нито майка ми, нито баща ми са спортисти, но пък за мен е изключително важно децата да тренират и бях много щастлива, че имам тази възможност. Моите деца също тренират. И дъщеря ми, и сина ми тренира волейбол. Браво, супер! И много им харесва за сега, да видим, дано да продължават. По стъпките на мама и тати. Дано. Постъпваш в спортното училище, подготовката става по-сериозна и едва на 18 годишна възраст решаваш да заминеш в чужбина. Играеш първо в Турция, след това в Италия. Знам, че волейболът е на огромна почит там. Какво беше това преживяване за теб? Нова култура, нов стил на игра? Първото ми излизане в чужбина беше доста стресиращо като цяло за мен, понеже на 18 години отиваш в чужда държава, не знаеш къде отиваш, отбора, който как ще те приемат, момичетата, различната култура, но нямах проблеми. Между другото, всички бяха страшно гостоприемни. Сезона протече както очаквахме и беше много добре. После в Италия беше по друг начин. Обстоятелствата се развиха по-различно. Там наистина волейбол е на много високо ниво. Аз играех в А2, в едно малко градче, ви казвам Селце, Монтекиари. Там беше, за тях волейбола беше най-голямата атракция, която може да се случва в града. И хората бяха пак много гостоприемни, много отзивчиви. След това ми се наложи да сме на отбора и слезнахме надолу в южната част на Италия. Там играеше една от моите съотборнички, Марина Ковачева, и се събрахме двете. Усетих обаче отношението на хората, които са на север и тези, които са на юг. Долу в Бриндизи хората бяха много по-различни, по-топли, по-гостоприемни. Все едно сме част от тях, не някои чужденки дошли тук да играят и да си показват кой колко може. Но беше много хубаво. Много наистина изключително приключение. Нека те пренеса към паметната 2015 година. Историческата първа титла е златен дубъл за Марица.
Ти бе капитан на отбора на жълтосините тогава. Какви са ти спомените от онзи сезон? Може би лично за мен, не само това, че бях капитан точно в тази година, когато станахме шампионки, но самия отбор беше различен. Ние бяхме като едно голямо семейство. Може би дори през цялото време горе-долу бяхме заедно. Подкрепяхме се, когато примерно едната сбъркаше, другата й помагаше. Наистина самия отбор за мен този отбор беше много добър. Като цяло, като колектив, като стафа, който имахме. Спомените наистина са много хубави. За мен това беше първата шампионска титла, като цяло в отбора на Марица, понеже първата купа мен нямаше и аз я пропуснах. И мисля, че всяка една от нас даде максимума от себе си тогава, за да постигнем така жадуваната шампионска титла за Марица. Да, тогава в финалния матч срещу Левски София вие драматично побеждавате с 3-2 гейма и ти като капитан отбелязваш цели 27 точки в този финал. Какво беше всъщност да си капитан на този отбор? За мен изключителна чест. Първо, че станахме шампионки за първи път в историята на клуба. Наистина много дадахме от себе си за тази година. Имахме доста трудности, дори точно в финалната серия за шампионската титла. Левски помня, че дойдоха тук, бихме ги 3-0. Не, отидахме в София, бихме 3-0. Никой не очакваше, че ние ще отидем насред Сиконко и ще бием Левски 3-0. И така натрупахме самочувствие и трябваше да завършим серията в Пловдив. Но мача в Пловдив не протече така, както на нас не се искаше. Биха ни 3-0 и се върнахме в София. И там всичко почна на 0. Много голям принос за нашата шампионска титла. Според мен има една психоложка, която много ни помогна, госпожа Бехар. И ние много научихме от нея. И това беше, може би, една от крачките за нашия успех. Да. Тогава старши треньор на отбора бе Иван Петков. Как се работеше с него и какви са неговите съвети, които никога няма да забравиш? Иван Петков за мен е тренера. Ние сме научили страшно много от него. Както аз, така и моите съотборнички, които на онзи етап бяхме част от Марица. Научи ни наред на дисциплина, изключително взискателен към нас. Надявам се, че сме му опровергали очакванията. Какво съм научила от него? Много неща, но едно нещо ми е останало така в паметта, че един състезател трябва да тренира на 100%. Не само не да се спестява на тренировка, а да дава максимум от себе си, за да може да получи това, което иска и на матч. На матч да се раздаде на 110. Любопитен факт е, че тогава помощник треньор на Иван Петков бе твоят съпруг Иван Радичев. Как се разбирахте с него на полето и след това вкъщи? Да, как се разбирахме, всичко беше, което си е в залата, чисто професионално в залата. Когато се прибехме в къщи, темата волейбол беше табу за нас. Вкъщи не се говореше за работа. Въобще не сте говорили за волейбол? Въобще. Сега, в момента, понеже вече и двамата не сме там, в момента говорим постоянно за волейбол, покрай сина ми, дъщеря ми. Те постоянно гледат мачове и нон-стоп се коментира. Но тогава, прибирахме ли се вкъщи, волейбола беше до входа на залата. Да. Със силното представяне на Марица тогава идват и първите паметни мачове в евротурнирите. Какво бе чувството за вас да излезете на тази сцена? Имаше доза притеснение, защото за първи път излизам на международна сцена. Имаше и доза напрежение и, разбира се, еуфория, за да представиш клуба, страната си на такова международно ниво. Имам спомен за мача в Шверин. Там бяхме много, много притеснени и даже там беше момента, в който отпаднахме от ЦЕВ. Но като цяло, мисля, че даде голям старт нашето представяне. А кои са мачовете с Марица, които никога няма да забравиш от този период? Моя мач, който така ми е най-на сърце, е мача с спечелването на втората купа в България на жените. Може би, защото за мен беше първата. Тази година, когато те станаха
спечелиха първата купа на България, аз отсъствах и беше страшно жадувана за мен. След това беше, разбира се, шампионската титла от 2015. Пазиш ли вкъщи някой спомен, някой екип, нещо сантиментално, което да ти напомня за тези успехи? Имам един, който си запазих. Той е точно този от 2015 година и в момента дъщеря ми го носи и много му се радва. Останалите, които съм имала, съм ги раздала. Но този ми е най-сантиментален и наистина той остана в къщи. Със сигурност следиш и сега представянето на Марица. Кое според теб стои в основата на това клубът да е толкова успешен и да продължава да се развива толкова много години? Ами за мен в основата да се развива това е постоянството, ръководството, щаба, момичетата, школата. И когато всички работят в екип и имат една и съща цел, тя става постижима. За мен това е много важно, че всички заедно са един голям екип. Можем да кажем, че е комплексно. Наистина. Да. Сега отборът е редовен участник в Шампионската лига, нещо, което през 2015 вероятно е изглеждало доста трудно постижимо. Как оценяваш представянето на Марица в най-силния европейски клубен турнир? През 2015 е било само сън, със сигурност. Никой не е мислил, че ако продължат с тази наша победа, ще се стигне до такива висоти. Много се радвам за отбора на Марица. Всяка година, според мен, надграждат себе си и то е видимо. Това, което даже излизат от групите на Шампионската лига. Да. Какво е ежедневието ти сега? С какво се занимаваш? В момента съм учителка по физическо възпитание и спорт в математическата гимназия в Пловдив. Не съм се отделила от спорта и това ме прави много щастлива, защото децата, с които работя, освен че са страшно интелигентни, много обичат да спортуват. Специално нашите деца наистина много спортуват. И специално волейбол? Специално волейбол, да. Имаме 2 отбора в 2 възрастови групи. Момичета и момчета от 8 до 10 от 11 до 12 клас, като това са деца, които не се занимават професионално с волейбол и просто си имаме клуб след часовете и те го посещават. Но са наистина много. Супер! Преди да приключим нашия разговор, за съжаление той достигна към своя край, ти не само като бивша състезателка и капитан на Марица, но и като учител по физическо възпитание, като човек, който ежедневно прекарва време с деца, би ли отправила едно послание, както към тях, така и към техните родители, за това как се възпитава любов към спорта и как се преминава през трудностите по пътя? Моя съвет е все повече да ги изкарват навънка и те да спортуват. Дори това да не е за тях професионално, просто да излезнат с децата си, да се разходят, да потичат, но да ги учат да спортуват. Много е важно. В днешното ежедневие, което е изцяло електронно, мисля, че за тях е най-добре да спортуват. Благодаря ти, Ани, за този страхотен разговор. За мен беше истинско удоволствие. И аз благодаря за поканата. Пожелавам ти здраве и още много поводи за гордост и радост, както в семейството, така и в училище, така и в залата. Благодаря, подобно. А вие се абонирайте за Марица Волей ТВ и натиснете камбанката, за да не пропускате следващите епизоди от поредицата Легендата Марица. До нови срещи!